Сложна схема за събиране на пари, която е била внимателно отчетоводявана, са използвали задържаните служители на гранично-контролно-пропусквателен пункт Кулата, обясниха от прокуратурата след проведената специализирана акция. Всеки камион, който е бил в нарушение, но е плащал за да продължи пътя си, е бил записван в тефтер, а накрая парите са били разделяни. Съществувало е и нещо като VIP абонамент. При него транспортни фирми са си плащали месечни такси, за да нямат проблеми. В единия случай се взима такса на преминаващ камион на определен кръг фирми, които са на абонамент при организираната престъпна група, да се изразя по този начин, за да ме разберете, като цената е между 50 и 100 лева. Тези пари се получават, за да не бъдат проверявани камионите и съответно да не бъде извършено мерене на съответния камион. От прокуратурата обясниха, че делото за случващото се е образувано миналата година, но едва сега се стига до арести, тъй като е било необходимо време за събиране на доказателства. Значи аз казах, че към момента са събрани доказателства от днешния ден и вчерашния, за че се развило 2015-та. Делото е образувано от 2016-та година, август месец. Това се е случило и сме направили това, което на професионален език в МВР не чета реализация, към момента, когато сме били сигурни, че ще съберем доказателства. Защото ако бяхме го направили по-рано и не съберем доказателства, щехте да ни питате защо не сте събрали доказателства. Сега ни питате защо толкова късно, защото съответният наблюдаващ прокурор, съответните разследващи и съответните оперативни служби са събрали информация достатъчно към този момент, към която информация могат да превърнат в доказателства с помощта на способите на наказателно-процесуалния кодекс. На този етап не е ясен друг ключов момент. Дали фирмите, които са се възползвали от възможността да си плащат, за да не спират камионите им, са измислили схемата, или са били изнудвани от служителите на пункта. Когато тази сделка има две страни и тези две страни са доволни, е много трудно да се разкрие такова престъпление, защото няма кой да обясни какво се случва. И двете страни са щастливи от случващото се, двете страни извличат полза, така че за да се случи това нещо, трябва много сериозна работа и в крайна сметка не малка и доза късмет, това го казвам откровено. За да продължи да работи пунктът, на него са командировани служители от други места.